Петър Христов е роден на 17 ноември 1968 година в Силистра. Израснал е в Самоводене. Възпитаник е на Висшето военно училище в Велико Търново. От местната власт там идва и първата му награда през 2008 година за принос в развитието на града. Петър Христов е член на съвета на директорите на Properties Management Group. Холдингът обединява дружества, които се занимават с хранително-вкусова промишленост, инфраструктура, строителство, туризъм, компании за финансова и консултантска дейност. От 1996 година е собственик на Лактима, предприятие за производство на млечни продукти. Капиталът на дружеството е в размер на 3 милиона и 300 хиляди лева. През 2016 година приходите му са в размер на близо 13 милиона лева или с почти 19% повече спрямо предходните 12 месеца. По данни от търговския регистър, Петър Христов е едноличен собственик на Лактима до 2013 година, когато прехвърля фирмата на дъщеря си Михайла. Дружеството има интереси в строителната дейност, управлението на недвижими имоти, охранителни услуги, хотелиерство и ресторантьорство, застрахователна, издателска и инвестиционна дейност. Отново през 2013 година е номиниран от три организации на ГЕРБ за кандидат-депутат в 42-то Народно събрание, но по свое желание не влиза в листите за народен представител. В медийното пространство става известен като дарител за лечението на Мануела Горсова, тежко пострадала при катастрофата с Максим Стависки през 2007 година. През 2009 печели приз за дарител на Националното сдружение на общините. През 2014 година е носител и на приза «Скритото добро» на Столична община, тъй като компанията Лактима участва в много инициативи на местната власт. Фирмата е дарител и в още редица инициативи, като тази със сдружение с Блокари, при която са изградени детски площадки за деца със специални потребности в парка във Велико Търново. Христов е помагал и за развитието на детския футбол у нас.